Представете си следното. Не съществува творец, който да може непрестанно и постоянно да твори 24 часа в денонощието. Обичайно това, което се създава със стойност и непреходно значение, е в онези кратки и ярки мигове на вдъхновение. Самата история, както по много интересен начин Гьоте я нарича тайнствената градина на Бог, е изпълнена с хиляди събития, в които трябва да назрее напрежение, с милиони съдби, които трябва да бъдат извървени. Безброй хора, но сред тях трябва да бъдат откроени само единици, които ние наричаме с названието гении. Именно тези гении създават и огряват звездните мигове на човечеството. Пример за това са двама композитори, живели в различни епохи – Хендел и Бетовен. И двамата правят човешки подвиг, защото преодоляват физическите недъзи, неудобството да бъдат отритнати, неразбрани, всички препятствия и предизвикателства по пътя си. Хендел създава оратория Месия след прикаран инсулт, почти незрящ, а Бетховен пише своя пети концерт за пиано и оркестър, почти нечуващ, в пълна глухота. Създаденият през 1809 година пети клавирен концерт от Лудвиг ван Бетховен носи наименованието Императорът, но това название е дадено от неговият първи издател Йохан Баптист Крамер. И може би това е съвсем неслучайно, защото генеалогията на самото посвещение носи именно този произход. Всъщност концертът е посветен на ерцхерцог Рудолф, който е най-малкият син на император Леополд II. От друга страна, концертът се отличава с изключителна дължина, която е над 40 минути. Само първата част наброява 852 такта, с което тя се отличава като по-дълга от първите части на пета и на девета симфонии. Отвъд тези външни параметри можем да отбележим, че изпъква ярката идея и желание на самият автор за един неосъществен преживе идеал, който е характерен за епохата на просвещението, на равенство, братство, свобода, високи хуманистични идеали, светли идеи, един по-добър свят на щастие, на светло бъдеще. И може би това е неговата лично създадена империя на най-възвишени идеи и идеали, които завещава на нас. Интересен е случаят със създаването на оратория Месия. Хендел
се намира в състояние на физически недъг, пълно отчаяние, дори депресия, в който животът му сякаш е приключил. Когато една вечер съвсем случайно върху своята работна маса той вижда един ръкопис, изоставен с наименование Месия. Под него открива библейско послание, което гласи: намерете утешение. Изведнъж музиката започва да звучи в неговото съзнание. Светът оживява и много бързо, за 25 дена, той създава това колосално произведение. То е изпълнено през 1742 година и преживе той вижда неговото многократно претворяване на сцената на Ковент Гарден. Освен това, средствата, които се събират, около 500 паунда, винаги отиват за благотворителност. Защото той смята, че тази творба го е изцелила и го е измъкнала от царството на Хадес, както той самият казва, и затова смята за свой собствен дълг да подпомогне другите, които са в нужда. Има един много интересен факт около датата 13 април. Точно на 13 април той е повален от инсулт. На 13 април е първото изпълнение, премиерното изпълнение на Месия, и на 13 април той се отива завинаги от този свят. В тези два шедьовъра от музикалната литература и Хендел, и Бетовен изпълняват своята висша житейска мисия и отправят едно послание към всички нас. Точно в този момент, преди най-светлите празници, през месец декември, ще имаме възможността да представим тези две творби в различни градове, съвместно с симфониета Видин и диригента Петър Димитров. Най-сърдечно сте поканени в София на 9 декември, зала България, Стара Загора, 17 декември, Държавна опера Стара Загора, Пловдив, 18 декември, Епископска базилика, 20 декември, Видин, културен център Шул Паскин. Концертите са под патронажа на президента Румен Радев и подкрепят благотворителната инициатива Българската Коледа.